Здравейте! Тук съм, за да ви представя детската количка Монца 3 в 1 на марката Лорели. Детската количка Монца притежава кош за новородено, отделяща се многофункционална седалка и столче за кола. Коша за новородено притежава покривало за крачетата на детето. Удобен сенник, който се сгъва. Ето така изглежда количката с многофункционалната седалка. Тя притежава капаче за наблюдение на детето, а също и така лесно сгъваем сенник, който при необходимост може да бъде свален. Нека да ви демонстрирам защо тази седалка е многофункционална. Тя има 3 позиции – легнала, полулегнала и седнала. Както и коша за новородено, така и тази седалка има удобно покривало за крачетата на детето, което лесно може да бъде отстранено. Защитният гриф също може да бъде лесно свален. Поставката за крачетата на детето е лесно подвижна за по-голям комфорт. Ако сте решили да напазарувате докато разхождате вашето дете, количката Монца ви предлага идеалния вариант за това. Тя има огромен кош с 2 отделения. За вашите и принадлежностите на детето осигурена и чанта. Количката е снабдена с амортисьори и спирачка на задните колелета с индикатор. За праволинейно движение на количката на предното колело има стопер, който лесно може да бъде освободен. Количката Монца 3 в 1 на марката Лорели се предлага в 2 варианта – с въздушни и с EVI гуми. А ето как изглежда количката с столчето за кола. Това беше Монца 3 в 1 на марката Лорели.